Псалом 131. Господи, сърцето ми не се гордее, нито се надигат очите ми, нито се занимавам с неща големи и твърди високи за мене. Наистина аз окрутих и успокоих душата си, като отбито дете при майка си. Така душата ми е в мене като отбито дете. Израилю, надявай се на Господа от сега и до века.